Според експертите до сега не се е провеждала ефективна кампания за ваксините, което е основната причина за ниския процент вакцинирани в страната. Тези, които абсолютно не искат да се вакцинират, са сравнително малка част от нашето население. Има една голяма част хора, които се притесняват, които не са против ваксините, но просто се притесняват. Имат много въпроси, на които ако получат отговори, те ще се вакцинират. Ето точно тези хора трябва да се обърнат с въпросите си към своите лични лекари или към фармацевтите. Освен засилена вакцинационна кампания, необходимо да се говори повече и за последиците за преболедувалите, казват от експертния съвет. Стигнахме до едно ниво в нашето общество, се говори едва ли не като приравнено имунитет от ваксина, имунитет от преболедуване. Истината е, че когато се срещнал с вируса, имаме вече имунитет с увредено тяло, а когато си имаш имунитет от ваксина, имаш здрав организъм, който има имунитет към COVID-инфекцията. Здравният министър вече заяви, че ще разчита на личните лекари и фармацевтите да убеждават хората за вакцинирането срещу COVID-19.